Right here, right now is all we got. A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop. Ми ще спомнят гимназия с часовете при Живка Мочварова, с часовете в компанията на Спешно Жунов и на Тони Весола в 8 клас, с часовете с Дидочето и Тома в 3-10-11 клас. Неща са. Да, но Хората, сградата, квартала. Научиме да отсявам хората. Днесната гимназия ме научи му един на улици приятелство. Как немски не. И училището като институция не, ама училището като години, да, със сигурност. Не, мисля, че готвни за някои други аспекти, които не са свързани с цялата програма. Училището те подготвя за това да ти става мъж музей, за това, че не си в училище. Сега не говоря. Тони, Гермай. Аз и Васил ще пътешестваме заедно и евентуално после ще разтъкнем един къс надпис. Един къс надпис. Рони Йовен, най-стабилен човек в НЕК, страшно много ме яка се тръгна. Юля Метова. Велинова е най-късията госпожа. Бих го съветвал да са по-скромни, се отнасят с уважение един към друг и защото като по-сериозно са в момента. Няма да се правиш на твърде голям, да стигнеш там където си. Да са в крайност, независимо какво правят. Немската не. Имаш ли Някой хора от немската. Бим Бам Бушин, искам аз. Това е много правилно, това е искате едно? Да, моля да Сега 100 кила, това е така по-долу. И го си следват манекенки, нимфоманки, много манги в кеш, много манги, манги. Браво!